Аз съм Анди и в днешната видео ще карам геометритаж. Ако за сега ви харесват видеята, можете да пряснете лайк бутона и да се абонирате с камбанката, за да следвате моите клипчета. А сега приятно гледане. Така хора, мисля да минем първо, второ и трето ниво. Не знам дали ще успеем, но разбира се, първото е S, т.е. лесно и така. Ако не знаете този лайфхак, можете да го видите. Просто задръжте и няма как да умрете тук, ама после трябва да отпуснете. Така. Тук за сега е лесно, но вече там вече 7, 8, 10 става трудно. Така че да видим дали ще го минем от първия път. Тук цяло е лесно, но ще се опитаме да вземем и третата звезда, която не е много лесна, която е точно на самолета, пък аз не съм толкова добър. Така виждаме, че взехме това звездичката, която вече сме взели, разбира се, защото тя е най-лесната. Тук, не, това изобщо не трябваше да се случва. Така, започнахме и отново стигаме на червената част, която е лесна и този път успяхме да видим трите. Те са лесни и така просто тук трябва да задържите и както видяхте, не! Хора, за малко щяхме но скочим трите, но явно не затрудняват. Тук има някаква насрана ръка. На самолета сме и трети опит, за да минем това досадно ниво. Не, че е досадно, просто понякога правим много малумни грешки, които изобщо не са. Трябва да ги изчистим. Тук стигаме до трите и успяваме, но не! Братчето! Защо? Защото те са паникьосваме, братле. Някакво супер малумно първо ниво ще умираме по такъв малумен начин. Че не е допустимо. Ти простотията. Как да не се изнервяме, защото ако сте гледали Ванко, той е на тази игра много рейдж квитваше. Чакаме. Тук е лесно, но просто на трите нещо става и за пореден път умираме на трето. И сега този път успяхме. Бам. Тук минаваме отгоре. Ново успяваме. И стигаме тук. Ако не знаете. Тук горе, но е доста трудно. Тук умираме по някакъв малумен начин. Доста е трудно, тъй че мисля да не го минаваме по този начин. Ще идем като задобрем и ще го минем. И да. Мина някакъв супер малумен начин умираме, който няма как да умреш. Така, забравих да спомена, че на 10-15 лайка ще има втора част. Това зависи. Дори ако няма толкова, може да ме изненадате и да има повече от 15. Пак, ако гледате, ако ви харесат на видеята на геометритаж, може да снимаме още тази игра и да видим какво ще стане. Така, вече тук сме на първата звезда, което пак споменаваме супер лесно. И той тъпото първо ниво ни затруднява.
което не трябва да става. Защото умираме по някакви супер умни начини. Бам, отгоре. И сме края. Няма да отиваме да взимаме горе звездата, да сменим просто скапаното ниво. И алелуя! Най-сетне! Успяхме да минем първото ниво от 10 степените, но това няма значение. Тук пак някаква тъпа реклама. Хора, преминаваме към второто ниво, което е съвсем малко по-трудно, но пак е лесно. Видим дали ще успеем да го минем. Аз не съм толкова голям про, даже бих казал, че съм нуб, защото ме затруднява на първо ниво, но все пак аз играя 5 дни на кръст, така че с постоянство винаги всичко се постига в игрите и в живота. Тук има звезда и там отдолу може да се вземе. И ето е него. Взехме звездата. Стигаме тук. Бам. Така. Нека да се съсредоточим към края сме. Хора, дали ще го минем? Дали ще го минем? Към края сме! Yes! От първия път! Минахме второто ниво. Така само да ви съобщя, за първи път минавам второто ниво и пак някакви тъпи реклами. Така не мога да провервам, че от първия път минахме второто ниво. Като цяло аз не съм го минал, сега за първи път на видеото го минах, което е доста добре, а пък ни затрудни това първо ниво. И тук защо играта не ми отчете скачането? То е супер малумно. И тук ме беше. Гле, сега пък преди това. И какво е ти, бе? Точно на това място нещо бъгаво ли е? Така, след не минахме тази част. Пам, тук има фейк. Тук на мен най-много частта ми харесва. Тя не че е трудна и ако не знаете, е тук горе. Звездата. И бам. Окей. Тук има една заблуда, която я знам. Окей. Мисля, че имаме нов рекорд. Окей. Тихо. Хора, дали ще минем нивото? Не! Майко мила, на 91%. Майко, това е ужасно. Това е ужасно да умреш на 91%. Брат. Шит. Тук вече ми бъгна, ама предните пъти наистина не се шегувам, бъгна не ми отчиташе. Тази лесната част, фейка и тук самолета. Хора, за малко щяхме да го минем на 91%.
Това е много гадно да се случи. Все едно, брат, минаваш някакво последното демо ниво, което е 15%. What? Окей, което е 15%, което е 15 звезди и да умреш точно на 99%. Това е ужасно. Лесно. И стигаме до лилавата част. Века. Бам, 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 бам. Не, че за мен горе е много по-лесно, а и там даже има и звезда. Тъй, че и сега дойдохме на тази част. Така. Хора, дали ще го минем? Окей. Не, бе, брат! Аз дори не го натиснах. Тук пак някаква тъпа реклама. Хора! Що толкова много бъги е? Точно на най-важните моменти и точно тогава ми бъгва. Дано да успеем да го минем. Така, стигнахме тук. Тук няма смисъл да се задържите отново горе, защото аз един път така умрях. Добре, стигнахме. Горе-долу. Бам. Окей. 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 И тук, където е бъгна предния път. Окей. Не, брат, ти се базикаш. Добре, видяхме, че имаме нов цвят. И тук имаме нови, които мисля да направим и това ме кефи. Тук нямаме ново. И цвета да видим. Бам-бам. Не, така не е. Ей, така. Но не, че е по-различно, ама просто да сменим купче. Така, отново пускаме дано най-сетне да го минем това ниво, защото ще стане голям рейдж. Така. Бам. Окей. Да, тук за сега е лесно, но после мисля, че към края става по-трудно. На корабчето е много лесно. Самолета. Бам. Окей. Добре. Майко, тук за малко щехме да умрем. Какво? Хора, не знам това дали го видяхте. Ама изведнъж супер надолу скочих. Ти защо стана така? Или на мен нещо се превижда, или просто играта иска да ме скамва всеки път. Хора, аз наистина не си измислям. Това е пълна простащина. Окей, стигнахме на самолечето. И отново за пореден път минаваме тук. Оп. Окей. Окей. Alright. Добре. Горе-долу стигнахме. Стигнахме към края, хора. Тихо.
Хора, стигнахме. Не! Какво? Какво отново тъпа реклама? Хора, какво стана тук, е? Аз не скочих. Не скочих. Това е супер тъпо. Хора, пишете долу в коментарите какви други игри искате да играем. И дано да няма толкова голям рейдж quit, както тук. What? Не, хора, аз се отказвам от третия ниво, брат. Мисля да изиграем няколко игри тук и да видим какво ще стане. Третото ниво е ужасно, брат. То не че е трудно, ама... Не знам. Добре, тук е малко гадно. Но не. Тази част е ужасна. Хора, what? Не. О, шит. Ужасно е, брат. Не направихме нов рекорд и да, разбира се. Добре, че няма толкова голям рейдж. Аре бе, брат! Какво става тук, е? Ох, майко. Не. Аз се отказвам. Бах ти. Така, хора, ако ви е скефило видеото, можете да се абонирате и да лайкнете. От мен, приятели, чао!